На церемонията присъстваха всички спортисти, както и ръководството и треньорите на спортен клуб Олег Атлетика Берое. Първата награда за изгряваща звезда бе връчена на Алекс Йорданов, който спечели държавните първенства в 3 боя и 4 боя. Треньор на отличения талант е Желю Добрев. Приз за изгряваща звезда получи и Диляна Юргачкова с треньор София Събева. Атлетката има 2 сребърни медала на държавните първенства при девойките младша и старша възраст на 400 метра с препятствия и 2 бронзови медала като част от щафетата на 4 по 400 метра. Състезателката на висок скок Елеонора Драгиева също получи плакет за изгряваща звезда. Възпитаничката на треньора Тодор Гургорев спечели 2 сребърни медала на държавното в зала и на стадион. Приза за най-добра състезателка при девойките младша възраст заслужи Евгения Михайлова с треньор Стайко Стайков. Това е най-силната ми година. Най-доброто ми състезание през 2014 беше зимата, когато спечелих 2 титли и второ място при щафета при старша възраст. Лятото също беше един голям успех за мен. Преборих се за второ място. Мисля, че мога и повече до година. При юношите старша възраст без изненада наградата получи Велин Коваленко с треньор Стайко Стайков. Първ път печеля 5 национални титли за една година. Зимата може би беше най-силното ми състезание, защото бях наистина много подготвен и успях да спечеля 3 национални титли в 3 възможни дисциплини, в които състезавам. И това беше най-силният сезон за мен. При жените най-добра състезателка на Старозагорския клуб е Радостина Недева с треньор София Събева. Какво си пожелава атлетката за напред? За следващата година може би по-добри резултати, но времето ще покаже. В момента учим и така тренировките малко останаха на заден план, но се надяваме да наваксаме и да покажем много по-добри резултати. При мъжете най-добър атлет на Берое е националният състезател Милен Пасков, който спечели титлата на 110 метра с препятствия на държавното първенство, завърши втори на 6400 метра с препятствия и бе част от щафетата, завоювала златните медали на 4 по 400 метра на двете държавни първенства в зала и на открито. Пасков завоюва и бронзов медал на 400 метра на международния турнир Самарско знаме. Щастлив съм, че спечелих приза, но въпреки това има достатъчно други добри състезатели, също с много големи успехи, които можеха да бъдат на моето място. Изключително съм щастлив, че се развивам отново като клуб, го казвам за пореден път и вярвам, че ще имам още много успехи. Награда получи и треньорката на Милен Пасков, София Събева. Много шампионски титли, много медали и хубавото е, че отдолу от малките, от подрастващите имаме деца, които наистина са наградени за талантливи, защото те наистина са талантливи. За мен те са бъдещето. Да са живи и здрави, те са бъдещето на атлетиката в Стара Загора. Надявам се, че до година ще има нови като тях, а те вече ще доказват, че могат да бъдат шампиони. Сред отличените треньори бе и Стайко Стайков, който е наставник на най-много медалисти от държавни първенства. За първи път бе дадена награда и за най-всеотдаен съдия, като бе отличена Жасмина Тенева. Приза за атлети предизвикали най-много емоции, получи щафетата на 4 по 400 метра при мъжете в състав Милен Пасков, Вилин Коваленко, Росен Иванов и Мирослав Тенев. Президентът Иван Колев благодари на всички, които са спомогнали клубът за кратко време да се превърне в един от водещите в страната. Това, което направихме с благодарение на община Стара Загора и лично на кмета, с цялата подкрепа, която той ни оказа за установяване на международния турнир Самарско знаме, тъй като Самарско знаме е общински турнир. Открихме го, рестартирахме го отново тази година. Ще вдигаме нивото, ще вдигаме класата на състезателите, които ще каним, които ще участват в него. Освен това всички тези деца, които са в залата и вече част от тях жени, мъже и жени, ще имат шанс да заизява пред родна публика, което е изключително важно за нашия клуб. Освен това, аз преди малко споменах и на наше празненство, че Стара Загора вече е лекоатлетическата столица на България, но самия град го заслужава и той се доказа като такъв с цялата публика, която имахме и на Самарско знаме, и предишна година на Балканиадата, която беше за първи път в Стара Загора. И освен това, до година то вече е официално обявено, не е тайна. Най-голямото спортно мероприятие в близкото минало за цяла България. Това е европейско отборно първенство, на което ще бъдем домакини. Официалната част на празненството завърши с разрязването на голяма коледна торта. Подробен репортаж от събитието ще може да видите в предаването «Спортни страсти» в понеделник.